така, здравейте хора, в това видео ще направя пълен анбоксинг с ето тези два мегабокса и тук съжалявам само, че успях само един стар дроп да си взема, но нямаше как, някак си не можах да си изпълня всичките квестове. Все още съм бутнал купите на Едгар, опитвам се да ги върна. Ще успея, обещавам ви, малко по-късен етап. Драго. Добре, така, да не чакаме. Тук също имаме да отваряме и някои от героите, титлите на някои от героите. Добре, но първо анбоксинг. Супер реар. Добре, точки за Драго. Реших този път да ги отварям подред. Не като миналия ми анбоксинг. Само първо едното. Реших. Със сигурност ще ми се пасна. Може би преди няколко минути, т.е. около половин час ще пада Mythic Star Drop и там вляза и колко шарени точки, така че не знам. Може да не ми се падне Legendary Star Drop, но със сигурност ще оценя економите. Добре, имам добро предчувствие за този старт. И... Джемове. Скъпих си джемовете. Но, както и да е. Добре. По-малко от половината не остава да играя. Няма да го спечелим със сигурност, т.е. няма да го спечеля, но все пак. Казах ви. Mythic! Стига да е 200 точки. На кой му трябва точките? Това е според мен най-безмисленото нещо за точките. Точките. С тях искам само да си махнеш пауъра на героите и то ми използва само тях и парички, което е... Те вършат само за половина работа. А в понятите с паричките купуваш оферти, работи, купуваш сребърни работи с парички, ама точките. Окей, шарите точки може само скинове. Скиновете поне са много повече, колкото от някакви игри. Наближаваме Legendary Star Drop-а. Никакви спрейове. Epic! Гледаме повече от мегабокса. Сега дойде момента за Legendary Star Drop. 3, 2, 1. И тъпият Star Power на бъс. Давай, те са най-тъпият, нормални ли са? Добре, сега първо ето тези. Малко съм спалил купите, но... Така. Как така? Какво ми? Да, бъс. Star Power, така че 10 000! Уау! Мога да си купа сребърен скин.
героите да отворим тези. That'll teach you. Шелито също има. 1250 пари. Чакайте малко, аз наистина мога да си купя сребърен скин. Ама се чуда на кой. Chill to perfection. Potential Byron. satisfaction. Тук съм играл с Байрон. Повече нямам ли? Джин дори нямам. И на Ашбери. Нямам повече. Странно. Добре, да. Така, сега. Мега боксове. 2. 5 айтема. Шанс. Наистина шанс. Уоу! Хайде, надяваме се на герой! Скин на Рико! Да! Yes! Да, скин на Рико! Този скин много исках такъв! Yes! Да! И нямах скин на Рико! Yes! Да! Добре, много съм доволен. 4 айтема, отново шанс за герой, но едва ли ще ми даде след. Да. Сега да ми даде другия скин на Рико, който направо ще победи. Меси! Да! Yes! Герой! О, yes! Yes! Толкова я исках! Да! Много съм щастлив! О, айде! Вуу! Айде! Stand back. Айде! I'm gonna snuff you out. Stand back. You better run. Добре, yes! Айде! Толкова го исках такъв скин. Лилавите между другото са редички. Лилавият скин. Опа. О, да! Yes! Супер! Мези! Чакайте. Мези! Ew, why are you foaming at the mouth? О, хора, много съм щастлив. Бягам. Чакайте малко, една секунда. Сега тук как се пуска Do Not Disturb? Добре, да, откъде се пуска Do Not Disturb? Що за тия... Път ли или от тука? Аз наистина не знам. Добре, да няма да го пускам. Странно, как беше. Уау, хора, чуда се дали да си купя сребърен скин или да си купа Star Power-ите на Джаки, които исках, на Гейл, този, който те забавя, когато те удари. Чудя се наистина, пред дилема съм. Чуда се на Мортис. Между другото, да, още няколко неща. Добре, значи хора, ще взема сребърен скин. Обаче на скинове 2 са. Ама на Нани мога и сребърен скин, дали ще мога? Не, на Нани имам скин. Аз ще много ме кефи. На Шели също имам скинове.
bring you the gifts of darkness, creatures of the night! Взема златен скин, но не ми хареса. По-скоро, не да почваме като Boring! Спайк. Също имам хубав скин. Този някак си... Да, между другото този ми харесва. Но имам скин за 2 скина за 79 джема единия. На Джес имам ето този скин, който вече не се пуска. Ми харесва. На Колт също имам много скинове. На героите, които съм добър с тях, искам да имам скинове и аз Sorry, but you deserve обаче that. нямам Sorry, скинове. but you deserve Така че... that. Или пък... 3, 2, 1, О, Макс, не. На Макс няма да вземам, защото брутално скин го имам. Turbo time! Turn it to max! Ужасен. Ако правя класация с най-хубави и най-грозни скинове, знаете този... No time, gotta move! Опа. Try to keep up! На гром ми се падна зайчето скин, да ви го покажа. Don't rush the Падна horses. ми се. Доста ми харесва, защото Must remember той to bring няма лоши walkie-talkie. скин. Съм се оказал горе-долу добър с него. Лили. Как ли няма скин за 29 джема, който мога да си го купя? Smoking! I might be armless, but I'm in no way harmless. Който също мога да купя. Happy horsey. Но ще искам да запазя и малко джемове за скинът на Драго, който е. Не знам, хора. На бъс, всеки голям, почти всеки окей. Значи... Сребърният скин ще е наивен. What a Добре. waste of Купувам resources. го! Useful and mostly harmless. Wait till I tell the kids! О, да! Off you pop! Сега, златният, колко готино седи. Mommy needs to find a Вижте как host. някак си като дъга, когато пада машинката на Евита се получава. Така, следващото нещо, което ще купя е ето този скин. Armed and ready. Защото Let's stay нищо calm, на мен but не ми think fast. харесва. Айде! I might be armless, but I'm in no way harmless. Айде! Watch out! Watch out! Добре. Сега аз ще имам скин за 29 джема. Колко 38 джема имам. Дали до стигна до Драго няма да се върна джема. Добре, сега другото, което ще направя е ето този скин на Бу. Изключително ми харесва. Така че смятам да го купя. Но само да прегледам още някой друг, ако случайно. Но със сигурност ще купя. Почти сигурно, че ще купя него. По-скоро митих скин. Ето този скин на брутален, но аз вече имам скин. Също този скин на Джин е брутален, но аз не съм добър с Джин, така че не смятам да си го купувам. И ето този скин на Бу ми харесва, но не чак толкова. Или ето този скин на Франк, което е голямата дилема, но аз не съм толкова добър с Франк. Или пък доста... Не. Ето сега. Защото той Бу ще е следващия герой, който ще вдигне на 25 ранг, така че трябва да имам хубав скин и затова правя ето така. Айде! Стоп! Сега. Така. Не. Обаче. You wanna brawl? You wanna brawl? Brawl. О, да! Не
днескашните придобивки са уникални и вече останах без джемове, без парички, без шарени точки, само ето без край, защото те никога не свършват. Ами, хора, това беше от мен. Гледайте го това видео, защото се надявам да ви хареса. Много скинове, герои, ексклюзивно, супер добро, анбоксинг, мегабоксове. Със сигурно ще ви хареса. Пробвайте се. И другите ми видеа не са лоши, така че абонирайте се за канала ми. Често качвам, смисъл не знам колко често, седмица, две няколко път. И добре хора, това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, лайкнете го и се абонирайте за канала за още такива видеа.